Кървавата Мери. Камера, микрофон. Работи. Грим. Перфектен. И начало. Здравейте, приятели! Добре дошли в моя YouTube канал. Аз съм Лиза, всички ме знаете. Днес искам да предизвикам Кървавата Мери. Точно така. Няма да се бавим повече. Да го направим. Часът е 3 и пред огледалото ще запаля тези 3 свещи. Сега ще изгася светлината, но не се тревожете, видеото ще се вижда достатъчно добре. И така започваме. Кървава Мери. Кървава Мери. Кървава Мери. Толкова е глупаво. Исках само да ви покажа, че това е... Боже мили, как се стреснах. Как? Кой е? Помня, че го оставих без звук. Както и да е. Няма значение, нека се върнем на този глупав експеримент. Казвам се София. И ако гледате това, моля ви, не експериментирайте у дома. Повтарям, не опитвайте у дома. Това. Да, колко жалко. Тя беше страхотен ютубър. Носят се слухове, че тя самата е призовала Кървавата Мери. Не ставай смешна. Това е само древен мит. Какво? Смяташ, че Кървавата Мери не съществува? Как не? Братовчет ми Рио я е виждал. Цялата му банда я бяха призовали и после се наложило да счупят огледалото. Да, винаги е някой братовчет, приятел от детинство, не знам си кой, стар роднина и така нататък. Но не и самият ти. Това са просто приказки. Нали? Нали така? Не е истина. Добре, не ни вярвай. И аз, момичета, само 9 часа е. Софи, родителите ти са на почивка, но нашите не са. Трябва да се приберем рано. Добре. Знаеш ли, след като си сама вкъщи, защо не опиташ да призовеш Кървавата Мери? Трябва само да изгасиш лампите, да гледаш в огледалото. Нищо такова няма да правя, мерси. До тук не вярвам в митове. Какво пък? Бунтар съм и винаги съм била. Бях потикната от приятелките ми, които ме подиграваха. Ще им докажа, че грешат. Кървавата Мери не съществуваше. И зачаках да удари 3 часа. Когато това стана, взех 3 свещи и отидох в банята. Добре. Да го направим. Кървава Мери. Кървава Мери. Кървава Мери. Права бях. Пълни глупости. Ало? Здравей, Бека. Преди малко направих ритуала с Кървавата Мери и познай. Нищо не стана. Опитвам се да спя. Добре. Извинявай. Лека нощ. Лека нощ. Доспа ми се. Само обличам пижамата и лягам.
видях нещо? Или е просто кошмар? Да. Сигурно е сън. О, не знам. Беше толкова истинско. Толкова истинско беше. Май прекалено го мисля. Странно. Не затворих ли кранчето? Я стига, колко съм разсеяна. Приближих се до мивката да затворя кранчето и тогава забелязах пъпка на лицето си. Не помня да я бях видяла преди малко. Изобщо не съм я виждала. По дяволите. Помощ! О, Боже! Боже мой! Отворете ми! Моля ви! Помогнете ми! Моля ви! Моля ви! Господи! Господи! Изкълчих си глезена. Трябва да стигна до телефона. Гледам към банята и няма никого, но я чувам. Ти ме повика. Ти ме повика. Аз съм тук. Какво е това? О, леле! Глезена ми. Добре. Това само сън ли беше? Не може да бъде. Аз съм в дневната. Къде е кървавата Мери? И защо тя... какво е това? Какво е това? Какво е? Мамо! Татко! Мамо! Тате! Мамо! Защо плачеш? Челси! Бека! Защо не ме виждате? Тук съм. Погледнете, точно тук. Челси! Бека! Раните са незначителни, но явно е изгубила съзнание от силния шок. За съжаление, е изпаднала в кома. Кажете ми,
колко време ще отнеме? Сега не мога да кажа със сигурност. Линейката е на път. Трябва по-скоро да я отведем в болница. Какво? За какво говорят? След като полицаите тръгнаха, видях как лежа на земята. Бях аз. Бях там. Но аз... Аз стоя тук. И тогава се досетих, че душата ми е в капан. Аз съм пленник от другата страна на огледалото.